комисия имаме няколко внесени питания от нашата група общински съветници от Политическа партия ГЕРБ. Като едното от питанията съм го направила аз и е свързано с неизпълнението на междуселищен транспорт Русе-Силистра, което възпрепятства съответно пътуването на хората до работните им места, в това число и на учители, които работят в Нова Черна. Те се свързаха с мен преди около месец, когато все още заради пандемичната обстановка училищата бяха на онлайн обучение, но тъй като се знаеше, че всеки момент прогимназиалния курс ще започне ще трябва да посещават присъствено учениците училището. Все още не е решен проблема. За съжаление, тези учители, които са от Русе, са в момента в принудителен отпуск. Директорката на училището влиза в положението, но това е за кратко, разбира се. И действително този проблем един път завинаги трябва да бъде решен, защото в крайна сметка всеки има някакви последствия от тази пандемия, било икономически, социални, емоционални и така нататък. И за мен е абсолютно непонятно как, при условие, че превозвача има договор с община Русе, защото тази линия е към квотата на Русе, как при условие, че превозвача има договор с община Русе, решава да не го изпълнява.